Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и следите актуалните новини, които ви подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украина на 18 февруари 2024 година, ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Всичко се състои според нас в нашите задружни сили. Против тях не може противостоя и най-силната стихия, казва българския революционер и герой Васил Левски. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Как може да се събуди народното недоволство, което да помете днешните продажни политици като истинска стихия? Ние държим на вашето мнение, ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям ефрейтор Сергей Феоктистов. Артилериста ефрейтор Сергей Феоктистов прикривал позициите на своето подразделение от въздушни атаки на противника. При извършване на визуално наблюдение той открил вражески безпилотен летателен апарат Камикадзе, който провеждал разузнаване и изчаквал подходящия момент за удар. Феоктистов с точен огън от зачисленото му оръжие унищожил целта, като така спасил живота на личния състав. Какво се случи по фронтовете на Украина на 18 февруари 2024 година? По време на настъпателни операции частите на групата войски Център превзеха град Авдеевка на Донецката народна република и напреднаха на дълбочина 8,6 км. Общата площ на освободената територия е 31,75 квадратни км. В херсонско направление руските въоръжени сили с подкрепата на далекобойни оръжия атакуваха украинските въоръжени сили на левия бряг на Днепър в Кринки. В запорожско направление руските въоръжени сили провеждат успешни настъпателни действия западно от село Работино. На Донецкия фронт руските войски штурмуват и водят битки в Ново Михайловка. Руските въоръжени сили атакуваха района на Георгиевка. Има опит за пробив на украинската отбрана при Невелско и Първомайское. Под натиска на руските въоръжени сили, украинските въоръжени сили напълно изоставиха Авдеевка и коксохимическия завод. Така падна най-мощният украински укрепен район край Донецк. Руските въоръжени сили имат всички шансове за постигане на оперативен успех в този участък на фронта. В посока Бахмут руските въоръжени сили атакуваха близо до Андреевка, Ивановское и в района на Богдановка. В Луганско направление руските войски провеждат настъпателни действия при Белогоровка, Торское, Ямполевка и Терни. В Купянско направление загубите са до 40 военнослужащи, един танк, 3 бойни бронирани машини, 3 пикапа, самоходна артилерийска установка КРАП, 2 гаубици Д-20, гаубица Д-30 и 2 самоходни артилерийски установки Гвоздика. В Краснолиманско направление загубите са до 100 военнослужащи, един танк, 3 бойни бронирани машини и 4 автомобила. В Донецко направление загубите са до 400 военнослужащи, 2 танка, 3 бойни машини на пехотата, 4 бойни бронирани машини, 6 автомобила, гаубица МСТА Б, Д-20 и Д-30, както и една бойна машина Стрела 10. В Южно-Донецко направление загубите са над 190 военнослужащи, 2 танка, 2 бойни бронирани машини, 3 автомобила, самоходна артилерийска установка КРАП, 2 гаубици FH-70, 2 гаубици МСТА Б и противотанково оръдие Рапира. В Херсонско направление загубите са до 70 военнослужащи, 1 бойна машина на пехотата, 3 автомобила, артилерийска система М777, самоходна гаубица Гвоздика и 1 контрабатарейен радар. Оперативно-тактическата авиация, безпилотните летателни апарати, ракетните войски и артилерията поразиха команден пункт на 31-а механизирана бригада, складове за гориво и боеприпаси, както и жива сила и военна техника в 128 района. Унищожени са още 4 ракети Хаймърс и 105 безпилотни летателни апарата. И от интересното, според източник на информационната агенция Новости, зад атаката срещу руския Ил-76, който транспортираше пленници от украинските въоръжени сили и беше свален от украинска ракета, стоят британските съветници на Киев. Атаката срещу Ил-76 беше извършена под натиска на британски съветници без съгласуване щаба на противовъздушната отбрана в Киев и без допълнителна кръстосена проверка на информацията за движението на самолет над Белгородска област, е споделил източника на агенцията.
Това бяха новините, които искахме да ви споделим за случилото се по фронтовете на Украйна на 18 февруари 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.